Продължаваме с новините от хай-тек сектора с главния редактор на Инвестор БГ Бойчо Попов. Тази сутрин е в студиото при мен. Бойо, здравей! Здравей, живе! Както знаем, Wall Street Journal публикува през последните няколко дни разследвания за Facebook. Какво излезе наява за социалната мрежа? Да, точно така. Ако накратко мога да обобща, то се оказва, че американският технологичен концерн на Facebook знае много подробно, че платформите му всъщност са изпълнени с недостатъци, които причиняват щети. Често по начини, които всъщност само компанията успява да разбере напълно. Това е централната констатация в поредицата от разследвания на The Wall Street Journal, която поредица пък е базирана на вътрешно фирмени документи, включително на презентации, онлайн дискусии на служителите, доклади от изследвания, които също са били представени през висшето ръководство. Всъщност тези всички документи показват, че изследователите във Facebook са установили вредните ефекти на платформата, но отново и то въпреки изслушванията в Конгреса, за които сме говорили много и в сутрешния блок, въпреки тези изслушвания, въпреки собствените обещания, въпреки многобройните медийни изложения, компанията не ги поправя. Не поправя тези щети и вреди. А всъщност документите, изложени от The Wall Street Journal, предоставят може би най-ясната до сега картина на това до каква степен проблемите на Facebook са известни на самата компания, включително и на главния изпълнителен директор Марк Закърбърг. Според тези документи всъщност Закърбърг е запознат с проучването и въобще всички топ менеджери на социалната платформа още през 2020 година. Закърбърг дори е цитирал някои от тези документи в своя презентация, но до ден днешен не са взети никакви мерки за ограничаване на, ако мога така да ги нарека, токсичните ефекти върху потребителите. Изследването е обозначено, т.е. озаглавено е файловете на Facebook. Медията получава вътрешен достъп до файловете от човек, който говори с Конгреса и с регулаторите в Съединените щати. По-важните изводи, накратко, ако можем да ги изброим. Първият, макар че самият Марк Закърбърг твърди често, че Фейсбук позволява на своите потребители да говорят и да се изразяват наравно с елитите от политиката, от икономиката, от културата и от журналистиката и че нейните стандарти важат за всички, въпреки тези изявления на Марк Закърбърг, се оказва, че компанията е създала така наречените бели списъци. В тях тя включва VIP акаунти в програма, която е наречена HixCheck, която позволява на високопоставени участници, на инфлуенсъри, да публикуват без никаква модерация или да продължават да публикуват дори в случаи, в които други, ако ги нарека така, просто смъртни, биват наказвани за своето съдържание. Мнозина от тези VIP потребители злоупотребяват с тази привилегия, като публикуват съдържание и материали, включително и такива, които са за тормоз или пък за подбуждане към насилие, което обикновено би довело до санкции. Фейсбук, разбира се, коментира темата пред Wall Street Journal, като казва, че критиките са справедливи, създадена е била тази програма с добра цел и че компанията работила за подобряването й, каквото и да значи, разбира се, това. Втората констатация пък е свързана с Инстаграм, която, както знаеш и ти и нашите зрители, също принадлежи на Фейсбук. Всъщност изследователите от години разследват как приложението за споделяне на снимки влияе на милиони млади потребители. Компанията установявала, че Инстаграм е вреден за значителен дял от тях. И то в по-голям дял, отколкото при други медийни платформи, най-вече за тинейджърките. Така, например, вътрешно фирмено проучване установява, че около една трета от момичетата, които по принцип не харесват своите тела, се чувстват по-зле, след като прекарат дори малко време в Инстаграм. Душевно по-зле. Публично обаче Фейсбук му уважава тези негативни ефекти на приложението, включително и в коментари по време на изслушването в Конгреса и не е направил изследването публично, нито пък достъпно нито за учени, нито за законодатели, въпреки че те са искали достъп до това проучване. От компанията стигат до интересен извод благодарение на проучванията си. Някои от проблемите, до които води използването на Инстаграм, от младите на възраст до 22 годишна възраст са специфични само за тази платформа, а не за други социални мрежи. Особено по отношение на така нареченото социално сравнение. Тоест, когато хората оценяват собствената си стойност, сравнявайки се с, например, богатството, привлекателността или пък като цяло общия успех на останалите.
Най-вече на инфлуенсърите. Най-вече това важи, както казах, за подрастващите момичета. В презентация, която е била достъпна и на Wall Street Journal, има слайд, в който се казва, че 13% от тинейджърките, които използват Instagram в Великобритания, например, са имали мисли за самоубийства. Заради използването на Instagram в Съединените щати този дял е наполовина по-малък, 6%. Така, още нещо интересно от изследванията на Wall Street Journal, което пък касае алгоритъма. Ако си спомняш, той беше променен през 2018 година с цел да подобри платформата, да спре признаците за намаляващия ангажираност на потребителите, като всъщност Зукърбърг заяви, че целта е да се укрепят връзките между потребителите, тяхното благоденствие, чрез насърчаване на предимно взаимодействието между приятели и членове на семействата. Обаче разследване показва, че всъщност се е случило точно обратното. Промяната имала обратен ефект и съдържанието в платформата е станало по-негативно и по-разделително, т.е. разделящо обществото като цяло. Зукърбърг е бил наясно с този постигнат ефект и не е пожелал въпреки това да направи промени, въпреки големия спад в ангажираността в социалната мрежа. Десетки други документи, които са били прегледани от колегите на The Wall Street Journal, показват, че служителите алармират и за това как платформите са били използвани в развиващите се страни, където потребителската база на всички платформи на Facebook се разширява. Служители са сигнализирали, например, че трафиканти на хора и на органи в Близкия изток са използвали сайта, за да примамват жените чрез злоупотреби, свързани преди всичко с пазара на труда. Както знаем, там жените са в по-дискриминационно отношение по отношение на пазара на труда. Например, въоръжени групи в Етиопия са използвали самата Фейсбук, за да подбуждат към насилие срещу етнически малцинства и да изпращат сигнали за продажба. И всъщност са изпращали сигнали до шефовете за възможности за продажба на органи, порнография или пък действия на правителствата, местните правителства срещу политически опоненти. В много случаи реакцията на Фейсбук е била неадекватна или въобще е липсвала. Така че наистина доста неща има за разсъждения по отношение на тези разкрити от страна на Wall Street Journal, публикувани няколко поредни дни. Наистина много интересни акценти и много интересна новина. Да продължим обаче с Тесла. Има ден на отворените врати в Грюнхайде. Кой ще се възползва от поканата? Да, точно така. Всъщност това е един необичайен ход от страна на компанията на Илон Мъск, която по принцип неглижира PR активността си. Сега обаче очевидно е решила, че трябва да премине точно на обратния полюс. Денят на отворените врати в Грюнхайде ще се състои всъщност на 9 октомври. Там компанията ще празнува така наречения GigaFest, огромен фестивал на GigaFactory, и там ще присъства и главният изпълнителен директор Илон Мъск. Той е потвърдил за присъствието си в Twitter. Това е първият ден на отворените врати в Германия, един от малкото въобще. Тесла кани граждани на Берлин и на Бранденбург, провинцията Бранденбург. На така наречения окръжен панаир гостите трябва да видят, да могат да видят фабриката отблизо, отвътре. Трябва също така в допълнение към многобройните щандове, които са свързани с Тесла и с нейната мисия, могат да се види и помощната програма, може да се направи обиколка на фабриката и така нататък. Заинтересованите трябва да се регистрират предварително за събитието онлайн на специално създаден уебсайт, специално създаден за събитието. Както казах, принципно Тесла е сдържана по отношение на връзките с обществеността и по принцип социалните медии, особено Twitter, разбира се, играят важна роля в комуникацията на групата, но очевидно сега Тесла следва друга стратегия и се стреми към близост до гражданите, вероятно за да убеди последните критици в Грюнхайде, че от завода и само може да се спечели. Ще припомня, че в момента Тесла стои на собствен риск, тъй като няма окончателен ОВОС. Все още чака местните органи да дадат окончателно разрешение.
Кога може да се случи това? Всъщност местната служба по околната среда в Бранденбург е получила 800 възражения от граждани и организации, а обсъждането на тези възражения ще се състои онлайн, естествено заради пандемията, като най-ранната възможна дата за това е 23 септември. Тесла пък каза, че очаква през есента фабриката да заработи окончателно. Ще видим на фона на всичко това, дали наистина ще се случи. Можем ли съвсем накратко да кажем и за това, че младите в Китай ще трябва да използват социалната мрежа TikTok до 40 минути на ден за регулациите, които се въвеждат? Да, точно така. Само да уточним, че става дума за местния TikTok, тъй като самата TikTok е международната операция. Да, да. Местният TikTok се казва Douyin. И той въвежда така наречения младежки режим, който ще ограничи използването на приложението между 6 часа сутринта и 10 часа вечерта. Т.е. само в този период децата, т.е. младежите на възраст под 14 години ще могат да я ползват. Както каза ти, това ще се случва и само за период до 40 минути на ден за тези потребители под 14 години. При това съдържанието ще бъде ограничено в няколко направления. Става дума за научни експерименти, уроци по история, например, музейни експозиции и други подобни. Това, разбира се, е в отговор на по-засилените регулации, като тази мярка всъщност е най-строгата в историята на компанията до сега. Подобна е на младежкият режим, примерно на WeChat. Това е друго много популярно приложение в Китай, което наскоро въведе този младежки режим. Очевидно, че се върви натам, поне в тази държава. Много ти благодаря за акцентите. Подробностите по тази новина и, разбира се, по всички останали от хай-тек сектора ще намерят нашите зрители в сайта InvestorBG.